Здравейте хора, намерете в приложение. Само тук що станах. И елате един ден с мене. Ще гледам да снимам. На тренировка съм. Отивам да си измия зъбите. И ще се върна. Така хора, тук съм. Значи сега отивам... ще ме вземат, след което отивам на тренировка. След тренировка имам още една тренировка, след което отивам при татко ми. Така че дълъг ден ще. И ще се опитам да ви взема с мен, само че може би в почивката ще снимам. А през другото време няма, защото не ми дават. Така и отивам в кухнята да видя какво ще направя за закуска. Хора, бързо включване. Пускам си Ергена. Искам да видя кой е спечелил. И вчера... Сега ще го обяснявам. Ако искате да разберете как приключва за мен деня, оставете до края на видеото. Така хора, вече съм в кухнята. Малко се забавих, защото си направих тук ни принцеси. В момента е... Сега ще ви кажа колко е. В момента е 10 часа и една минута. Аз трябва да съм готова към 1. Имам 3 часа. Малко е. Така. Ето така. За пиене отивам да ги оставя. Ще видя какво има в хладилника и ще се върна с нещо изобретателно. Така. Трябва да ми мляко, шоколад и чаша. Сега да почвам да смея. Аз няма да се правя много, защото... Колкото мисля да направя една тренировка. Не съм сигурна. Да, цялото мляко ще си пия. Така. Слагаме. След което отваряме шоколада. Той е без глутен, защото аз не мога глутен. Ако ме следите, знаете. И няма да слагам много. И така. И бъркаме. Бъркам. Сега след да го разбъркам. Така, след като сме направили, затваряме шоколада и сега се сетих, че ще ни трябва и... Чакайте да го намеря. Хора, успях да умера, значи намеря, не е толкова важно. И го слагаме след като сме го разбъркали, го слагаме в микроволновата. И се върнете за втора част, която опитваме, закусваме и се оправяме.